доста прилики между начина, по който Офи откри резултата и тук ситуацията, при която се стигна до Дуспа. Преведи ни през нея, Ники, през твоя поглед. Иначе, струва ми се, в времената на ВАР подобни ситуации няма как да бъдат подминати от който и да е съдия в света. Ами, просто тя е много лесна за коментар. Лошо действие от страна на Пастор. Той се опита да блокира това центриране, но самото му посягане към топката не беше от най-координираните. Видя се, че не си беше сметнал крачките предварително, съответно направи и това странното движение с ръката, опитвайки се да коригира начина, по който ще подходи, ще посегне към топката и допуска една абсурдна Дуспа. Наистина няма извинение за него, тъй като това е стандартна ситуация за бек да се опита да блокира центриране и би трябвало да знаеш, че особено в днешно време с ВАР всяко докосване до ръката може да е фатално, така че трябва допълнително да имаш и това едно на ум, къде ти е ръката, когато се опитваш да блокираш центрирането. Пастор в случая не се справи и при положение, че топката е в наказателното поле, е нормално да Дуспа. Тони, отново ли говорим тук за дистанцията и недостатъчното изкъсяване още преди центрирането, за да се стигне изобщо до следващите? Той, между другото, е в онази ситуация при първия гол, да кажем, там имаше... блокиран, да, беше блокиран, но някакси в позиционирането на Пастор никога не изглежда, че той иска наистина да скъси дистанцията. Той иска да застане на траекторията на топката, дали го спестява това движение, дали се притеснява да отиде на по-висока скорост, защото може да бъде елиминиран и не се чувства комфортно в... Аз го говоря като защитник, който е играл дълги години на тази позиция, но като цяло такава лоша координация на футболист на такова ниво, според мен е недопустимо. И не знам, но в днешната вечер тази дясна зона и ето О и Пастор някакси не оправдаха очакванията, най-вече на Христо Янев, очакванията на привържениците, защото след това нещата някакси като че ли придобиха баланс, след като те бяха заменени, но пък глупостта, която беше допусната за червения картон, допълнително гарнира ситуация, в която сега да се опитваме да обясниме нещо, което за пореден път ще кажа, за мен беше твърде нелепо. Ако позволиш да добавя към Тони каза, той според мен много точно дясната зона я оприличи, тъй като това бяха и първите смени на Христо Янев, тази двойна смяна на Пастор и ето с Ито и Брахими, пък после заместника Брахими се изкарва червен картон, за да може другия заместник в зоната без дефанзивните навици да участва в третия гол. Така че лоша вечер отдясно. Най-добрите ситуации, най-добрите моменти, минути дори за ЦСКА, като че ли бяха след като съперникът поведе с 2-0. Виждаме този шанс пред Сенси. Само след малко и Теодор Иванов от много чиста позиция не успя да реализира. Изобщо и този двубой като че ли е потвърждение, че в Европа, тогава когато пропускаш това, което създадеш, а в отбрана не си достатъчно концентриран, почти всеки отбор, независимо от каква класа може да те накаже. Ами аз само бих казал, че дори сега тази нула твърде много тежи. Ако ЦСКА беше успял да отбележи някои от положенията, които създаде, и пак казвам, тези положения бяха на лице, тук удара в гредата на Брахими, не бих смятал, че можем тотално да зачертаваме то и в тази ситуация едва ли ЦСКА ще зачертае този матч и съм сигурен, че ще опита пред пълния стадион отново да вземе реванш, да има стратегия как би се развил матча, но става въпрос, че по много глупав начин беше направена тази разлика от 3 гола. Което неминуемо трябва да мотивира едни сили и в треньори, и в футболисти, защото подобни, аз загатнах още в началото, че доста нелепи грешки се допускат напоследък за това ЦСКА да получава някои от попаденията, които са абсолютно ненужни. И тук трябва ЦСКА да направи така, че да изчисти възможно най-много тези нелепи грешки. Червения картон на Мохамед Брахими, колкото и да е лош кадъра и позицията на камерата, от която гледаме, струва ми се, че има много ясно и видно замахване от страна на Брахими
и там вече въпросът не е доколко е нанесъл сериозен удар на съперника, а по-скоро това е мотива за отсъждането на червения картон. Ники, няколко думи за това, което Офи днес предложи. Изненадаха ли те по някакъв начин теб спрямо тези първоначални наши очаквания, които признаваме не бяха кой знае колко богати? Ами като игра не. Бих казал, че като игра видяхме това, което очаквахме. Един отбор, който е доста компактен, играе задружно, отборно, хвърля много енергия, въпреки че е началото на сезона за тях, но пък от към ефективност определено ме изненадаха, както и ЦСКА в тези ключови моменти, тъй като каквото и да става на футболния терен, най-важно е винаги в двете наказателни какво правиш в защита и в противниковото. Днес в тия двете зони ЦСКА отстъпи. Първо пусна попадения, които две от тях бяха абсолютно от нищото, както се казва, и в същото време нямаше тази ефективност, която сме свикнали да гледаме от тях през сезона. Тъй като ЦСКА наистина има играчи отпред, които могат да вкарват голове и обикновено тези ситуации не се пропускат. Виждаме една голяма ефективност и от Питас, и от Годой, и от Зварци, и от който и да играе напред в атака. Днес я нямаше и съответно пък ги имаше тези грешки отзад. Така че ефективността раздели двата отбора. Не толкова изненада в игровия подход към матча, нещо тактическо, да са ги хванали неподготвени, по-скоро не. Тони, гледаме третия гол на Офи Крит в 94-та минута, дело на резервата Дикман. Колко специфично е, ако искаш от треньорска гледна точка, когато отборът ти има пасив от две попадения, има и човек по-малко на терена, в последните минути въпросът е дали да се прибереш в защита и да пазиш тази по-скоро минимална загуба, или да продължаваш да опитваш да атакуваш с идеята да вкараш един гол, който да промени много. И ясно, че тук от студиото ни е лесно да коментираме, но със сигурност решенията и на треньорската скамейка в последните минути не са били много леки. Няма как да са леки да реагираш в ситуация, в която самото развитие на това никой не може да планира в определен момент, когато иска да подсили отбора си, когато иска да направи нещо градивно, да промени към по-офанзивна част, за да може да върне едно от попаденията, да се случи така, че да кажем по-комплексния футболист да се изкара червен картон и да остане футболиста, който